Ще да си преверем шумите. То пак ли умрем? Пак ли ще ми пъшка? Какво ще стане, ако направим някаква композиция от 7 шуми? И се понесем към косница направо. Той бъж да бяга забрал. Как дали не се вижда. Моха да измислят нещо за този бъж, но само се чува. Добре. Тук. Какво става? Да, между другото, почти сме... Много добре се развиват нещата. Това не стане идея. Не продължаваме. Това гущер се качва ние докато цепим и ние го убиваме. Е, това е... Е, това е мултитаскинг, драги зрители. Гущера се качва по дървото, докато го цепиме, ние го убиваме и после го изяждаме, пада в огъня. Изобщо всичко се случва леко. Пренасяме по три дънера. Цък, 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 цък. Още дънери, които сме изпуснали. Охо, таман два. Много ми хареса, че тук извън ще се пренасели от гущери. Направи ли впечатление по-рано, че нямаше никакви гущери тук? А сега гущерини са в атака. Е, защо не затава? Аз страшно на брата стана да бутам за да. Нищо е. Ще ги събере. А там някакви дънери направо стоят двата и ни чакат. Що ни чакате? Идвам. Много ме кефи как се пренасят по три обаче. Тук почти напълнихме. То го изпуснахме. Е, аре Стивен! А така, държи третия дънер. Не се предавай. А, нямаме място за повече ли? Добре. А мога ли да го направим с 3 дънери и 6 неща и 700 работи? Няма знам как да натискам толкова. Ако имам 6 пръст на лявата ръка, моя стая. Нямам от тия шенца, дето дават енерджи. А, всъщност, той пиене дава енерджи, бе. Аз съм много тъп. Мисли? Ама... А лоуър се, то го намалява, бе. Пиенето намалява енергия. Ами дай, всъщност ние се напиваме.
И за спина. Затова намалява. Е, тук направо. Обаче поне не мога да тичам. Ако мога да печеня нещо, аз не мога да тичам. Мога ли да печеме заек, докато държиме денери между другото? Защото не мисля, че мога. Можем обаче да палиме, докато държиме денери. А сега заека. Явно ще трябва да го... ще трябва да ги пусна. Те сега ще следим долу. Музичката дава енергия, но не мога да пусна на плеера. Или той... Не знам нещо се бъгва. Опа. Хапнахме. Къде отиваха денерите? Те отиваха в Китай вече. Втория, къде отиде, бе? Е, един дънер сме фирали, бе? Кофти. Се запал. В ръка пренасяме предношно. Това е среднощно пренасяне на дънери, трета часа. Трафика на дънери през нощта е тежък бизнес. Заработил 15 години в пренасянето на дънери, нощно време. Айде! Нещо не иска да ги взима. Не ви има отвътре как изглежда. Става много яко, драги зрители! Вратата е тук. Не съм я забравил. Вратата е тук. Я пробвам тия скали, дали ще ни... генерират камъни? Не. Дори не може да ги ударя. Не съм сигурен за армора. Се тая, така ли иначе. Ще вземем нови гущери, ще си направим нов армор. Отивам всъщност да спа, за да стане ден. Правим още един курс, драги зрители, май това ще бъде всичко със стрим. Ще си полафиме, разбира се, накрая. Малко. Но сейваме и спиме. Добро утро на всички. Изгревен от No Thanks Resort. Втора част. Къщата на дървото. Виждаме отдолу. Бих казал, че може би половината е готова. Ти ми си вземе шините обратно. Аха, да, зик ми мерси много, баци. Това мисля, че не ми го казвате за първи път. С този стик ли се удря? То май не се удряше по тия камъни. Но чай да пробвам. Май по другите камъни трябваше да се удари. Чай да видим. Он примени скали. А тука? Има някакви удари. Ама падат някакви малки камъчета. А падат ли големи? Че да имат по-голямо такова.
Нещо не става да излети. Може би трябва някакви други камъни, не знам. Да, да, знам, че това копия мога да се лови риба. Всъщност, тук има ли риба? В морето или само в някакви рекички? Знам, че има някакви акули, които могат да ни зададат. Това е някакъв... Май трябва по-скоро да ходим в някакви езерца за риба. Добре, да не се разтегваме. Тук ще си направим някакъв... Виждам глас, много добре. Много добре го виждам. Някакъв запек тук на шините. Обаче... Май ще потегнем. Оп, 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 оп. Слабо беше това. Трябва да ги изравня. За да мога да закача едната за другата. Е така, примерно. Хоп, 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 хоп. И сега взимаме някакъв завой тук. И се разбиваме в това. Но по-добре в това, отколкото... Чакай, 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 чакай. Отколкото да паднат някъде надолу. Добре, стига си пъшка, бе, маняк. Какво става, бе? О, има тук един дънер. Але? Така... Какво ще го запек тук, бе? Да, между другото, Ники задава много хубав въпрос. Я си поговорете с Ники за някакви кооп игрички, мога да направим някой път пак. Лудница от дъне. Мощна риба. О! А това е пълно, това ще е най-пълно. Още едно дърво, май. Две. Какъв то клип, Балдеза? Някакъв... Имаме ли място за още дъни? Никога не е късно да разберем. Така да нече. Трябва. Ади, я заспава. О, ние с нея така си спиме. Аде, бе.
Дали не ги докарах дънерите където трябва точно и така. Лайка бос. Какво е това ли? Всичко е пълно ли? Аз докарах 2000 дънерите. Добре. Потегна. Композицията на двете шини. Тръгва. Това е забавно. Стана късно вече, а? Приключваме. Е сега. Построявам това. Ще се полафиме малко. И това ще бъде стрима. Уоу! Обръщане. На шини ли? Уоу! Аз ще умра от шина. Нещо, много съм отаха тия шини, бе. Я се стегите малко, бе. Я тръгайте тук надолу да се пързаляте. Какви с тия работи? Ай, така... Не, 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 са ще умра. Стана край ще съм убия с тия шини, драги зрители. Това ще е върха на всичко. Леко, бе, тогава си я подритвам. Леко. Лекичко. Хоп, хоп. Минаваме. Абе ние мога ходим по... Матрица, изде тио. О, не! Тук ще умират... А тия канибалите дали няма да умират от това между другото? От някакви такива скоци. Култови някакви скоци. Също се знам дали ще умират, ама се представям да не мога да влиза, да не се окажа, че ще влиза толкова лесно. И минем още е толкова. Сигурно. Отивам да сейвам. Малко лавчи, ще приключваме. AnibutronBG. Видях ти постабаце може би 20 пъти. Обръщам внимание на чата. Не си мислите, че не го правя. Записвам на игри само, които ми харесват. Ако World of Tanks ми допадаше, до сега ще да си видял и клипове, и стримове, и така нататък. Гледам много игри, много, от много неща се интересувам. Така че освен ако нещо, което ми излиза ново, не бих казал, че... бих казал, че е малко вероятно да не знам за него. Така че... да, мисля, че ме разбирам. Добре, хапнахме. Сейваме. И приключваме с стрима на The Forest. Сейфче. Сменяме екраните. И сега може малко да си полафя, драги зрители.